Здравейте, приятели! Останете с мен, защото днес ще правим наистина уникално наргиле с Steam Stones на Starburst, така че не изпускайте този епизод. Както вече казах, днес ще правим наргиле с Steam Stones на Starburst, в комбинация с Tune Alpha Hair. Ако чуете откъде може да купите тези Steam Stones, давам линк в видеото към страницата, където може да купите официален носител за България. За мен това е един от най-добрите продукти, даващи наистина уникални резултати в едно наргиле. Плюсовете: няма тютюн, абсолютно никакъв. Ароматът е прекрасен и независимо от температурата, той продължава да бъде уникален и държи много дълго време доста плътен дим. За да използвате такива камъчета не е необходимо да имате специална наргиле или чашка, но е доста силно препоръчително да използвате чашка тип фуния, по възможност да е глинена, защото борда на тази чашка е дунат навътре, дупките не са в основа, така че въздух да преминава като обикновените през целия тютюн и да излиза отдолу. Камъчета се слагат в периферията, в средата има издигната фунийка, която пречи на соковете от камъчета да се тичат надолу по ствола, понеже те са напоени с доста богато с аромат. И ако използвате нормална чашка, голяма част от тази тежест ще се тича по ствола на наргилето. Естествено ще загубите от времето за пушене, ще загубите и малко аромат. Правил съм го, не е много драматична разликата, но доста силно ви препоръчвам, ако мислите да използвате камъчета, просто вземете такава чашка, не се скъпи. Нека започнем с направата на наргилето. Преди да използвате камъчета, точно пишнатите, просто ги разплатете обилно, така че да се размести много добре аромат в самите камъни и си равномерно запоени. Отваряме го. И с помощта на една малка чайна лъжичка вземаме част от камъчета и сипваме в чашката. Има няколко метода на направа наргиле с камъни, особено в комбинация с тютюн. Те са основно два типа. Един от тях е 50-50, който днес ще ви покажа. Други от тях е на слоева. Метода 50-50 представлява, както само по себе си казва името, в чашката на половина се слагат камъните, в другата половина се слагат тютюн. Какви са плюсовете на това нещо? Общо взето, че така усещате едновременно аромата на камъните и едновременно аромата на тютюна. Сесията продължава нормално дълго време, но става доста интересно, защото камъчета са доста приятни и ароматни и свежи. И в допълнение към хубав тютюн, наистина става едно неповторимо наргиле, което много рядко примерно може да пушите в някое заведение. Половината чашка е напълнена с камъчета, другата половинка донапълваме с тютюн. Така, по принцип знаете, че кълцаме тютюна или го накъсваме, но когато се използва такава чашка тип фунийка, не е необходимо това нещо. Защото въздухът не преминава през тютюната, просто стои отстрани в периферията на чашката и се нагрява отгоре, въздухът се издига и преминава през фунийката вътре в самото наргиле. Все пак гледайте да няма много големи буци от тютюна, защото в противен случай долната част от тютюна няма да се изпече равномерно и горе ще прегори по-бързо. Втори метод за направа, за който бях споменал, е на слоеве. При него се слага един малък слой от камъчетата и върху него се трупа тютюна. Какво ви дава това? Това разделя самата сесия на две части. Едната, в която се усеща основно аромата на тютюна. След като той изгори, се преминава към втората част от пушенето, когато вече започва да се нагряват камъчетата под него и започва да усеща техния аромат. И по принцип това ви дава малко по-дълга сесия, може 2 часа и половина понякога да стигне, зависи от естествено големината на чашката. Но камъните по принцип доста дълго време държат. Лесно се използване, защото не зависи толкова много от температурата и няма такава голяма опасност да ги прегорите и да получите гаден аромат. Днес, противно на всеки друг епизод, няма да използвам моята коронка поради две причини. Първата е, че тази чашка е доста голяма, доста широка и моите коронки не пасват добре на нея. Второто, което е, камъчета изискват малко повече топлина.
за да се разпушат добре. С това ще използвам формата, която ще ни позволи да използваме малко повече топлина. За тази чашка, както обикновено 3 въртуна ще използвам кокосови. И естествено фолиото ще е на 3 или 4 пласта. Сега ще го направя на 4 пласта. Защото въпреки че камъчета не се влияят толкова от топлината, все пак използваме и тютюн, който ако го пренагреем ще развали аромата. Сгъваме и слагаме върху чашката. Така, нещо важно, което искам да отбележа, като слагате фолиото на този тип чашка, тип фуния, старайте се наистина да е много добре опънато отгоре, защото ако малко се засмучи навътре, то ще се опре в фунийката, която главно днес е по въздуха и това ще пречи на преминаването на въздуха и ще ви затруднява в смучването на наргилето. Така че ако имате проблем с дърпането при този тип чашка, най-вероятно това се случва. Просто фолиото се е засмуквало навътре и пречи на въздуха да влиза в фунийката. Така че погрижете се да е много хубаво пънато. След като опънете станьола, започваме с една клечка зъби да продукчваме. Започваме от периферията на няколко пръстена, но задължително не пробиваме по средата над отвора на фунийката, защото там не трябва да има абсолютно никакви дупки. Ето, готово. Слагаме и запалваме въглените. Здравейте отново, въглените вече са на наргилето. Вкусът наистина уникален, усеща се боровинката на камъчетата, в комбинация с грейпфрута на Alpha. Просто наистина неповторимо наргиле, което честно ви призная, в който и бар да отида не мога да усетя такъв приятен и свеж вкус. Както виждате, камъчетата допринася за доста плътни облаци. Така че заслужава се наистина да го пробвате. Надявам се да съм ви бил полезен. Ето отново линк към страницата във Facebook на човек, който внася тези камъни. Също така внася и камъни на Фантазия, които са на същия принцип като Steam Stones. Има различни вкусове, малко по-голяма разфасовка са, така че цената идва малко по-ниска. Дават също уникални резултати, така че ако искате пробвайте ги тях, няма да сбъркате. Здравейте отново и благодаря на всички, които останаха до края на видеото. Понеже напоследък имам доста реквести в Facebook и в YouTube за епизоди от тип въпроси и отговори, кажете в коментарите по-долу какво мислите, дали искате да направя такива епизоди, в които вие задавате въпроси. Аз избирам някои от тях от коментарите и ви ги отговарям в цял епизод. Така че кажете какво мислите по въпроса, напишете отдолу в коментарите, ще ги прочета, както винаги съм на среща, с каквото мога да помагам. Ще се видим следващия път.